да опитаме това кето хлебче. Без брашно, без мая и почти без нищо. Направено само от чия и яйца по общи линии. И така, намазала съм му малко масло и започваме. Доста е... Не чудя се каква дума да употребя. Странно. Тя консистенцията му е странна. С масло така лесно се преглъща, но... няма да го направя втори път, така да кажем. Много е различно от всякакъв вид хляб. Може би с много подправки, много пълнеж. То вкус пак няма да има, но поне няма да се усеща толкова странната консистенция, така че честно казвам...